Не, ти не тръгна с тях. С онези, които имитираха учене заради дипломата. Онези, които имитираха любов заради парите. И онези, които имитираха възпитание, защото така е по-лесно. Ти не тръгна и след онези, които търсят дом другаде. Ти избра истинския живот у дома. Разчитай на нас, когато искаш да разчиташ на себе си. Жилищни кредити от Unicredit Bullbank. При облекчена процедура и прозрачни условия. Попитайте на звезда 2274 или в най-близкия ни филиал.